Очаквам състезателите на България. Момчета, излизайте на ринга. Благодаря ви. Така, изчакваме всички момчета от двата отбора. Това, което ми се ще да кажа, че мачовете от този двустранен двубой ще бъдат 7 на брой. Така, цялата тази 30 секунда ситуация беше във връзка с това, че може би трябваше да го споменем в самото начало. Турската национална телевизия предава директно всичко това, което се случва тук. Българската национална телевизия също снима нещата и ще бъдат излъчени официално, така че ще се съобразяваме с истинското телевизионно време. Аз ще обявявам имената на бойците, те ще застават един срещу друг, ще се ръкуват и се връщат на местата си. А вие ще ви моля само да ги аплодирате. Първият двубой ще бъде в стил лоу кик, категорията е 71 кг. От българска страна Димитър Пенчев, от турския Хюсейн Атлан. Още малко аплодисменти за тях. Това са двамата бойци в тази категория. Пожелавам успех на двете момчета. Следващата категория 81 кг. Вече говорим за стил К1. Представителя на Турция Ерхан Картал срещу Александър Петров, България. Аплодисменти за двамата господа. Да им пожелаем успех тази вечер в хубавата демонстрация. Нека да направят един хубав достоен двубой в тази категория, която е изключително интересна. Още една срещащи в категория 67 кг. Стилът също е К1. Метичан Салмас, Турция срещу Иван Горанов, България. Ето ви двамата господа, аплодисменти за тях. Момчета, желая ви успех тази вечер. Забавлявайте се и вие, забавлявайте и зрителите в двореца на културата и спорта. К1, 71 кг. Аднан Ос Иван Костадинов. Това е матча в тази категория. Също изключително интересен матч очакваме в тази категория между представителите на двата отбора България и Турция. Преобладава срещите от К1. Следващия двубой ще бъде в категория 86 кг. Пекта Лазаревич срещу Кристиян Георгиев. Турция, България. Така стигнахме до категория 75 кг. Тази категория стила е лоу кик. Адем Боскурт, Турция, Сергей Александров, България. Надявам се те да ни представят един добър спектакъл в категория 75 кг. Още един матч. Лоу кик на 70 кг. Султан Алан, Турция, Амалия Колева. Този двубой е записан в програмата на двустранната среща между България и Турция тази вечер. Ако всички в залата обичат бойните спортове, К1 е лоу кик, нека да чуят аплодисментите ви за двата представителни.
Момчета, благодаря ви, желая ви успех. Освобождаваме ринга. Това, което искам да кажа на публиката и за което загаднах в самото начало,